Госпожо, бихте ли се представили? Казвам се Снежанка Любенова Богданова, живея на град Плевен, улица Иван Вазов. Какъв проблем имаш? Имах камък в бекучния михур, който следствие от билките почна да излиза по-малко, но беше много голям. Не можеше да излезе и се наложи, нали, малко разбиване с лазер и го изкарах. Колко сантиметра е камък? 2 сантима беше. 2 сантиметра. На кой ден от пиенето на билките излезе камък? Една седмица, може би. След около седмица. Те така излизат повечето камъни. Една седмица. Много ти благодаря.